с мама. Той ще пее ли? Какво, мърне? Я дигни. Не се чуш. Какво правиш там? Се вижда, Али се, гърба му се вижда само. Някой роднил да бъде с тебе? Нека майка ти да е с теб! Ето го хуюз! Малко зехтино отгоре, Георге. Слушам! Тая риба ние фанахме. Сашо. Саше! Тази риба ние фанахме. Коша. Коша! Без тръв. Напечен заек, без тръв. Не каза, тайната не се казва. Без типички не трябваше да кажа. Не, черен, съвсем не го казвай. Съвпада изцяло. Явим се до Сафрито. То Сафрито стоян го фана на въдица.